Тежко идваш, ама не е малко парче. Хубаво е. Ако искаш да го сложим в живарника, после си го вземеш, ако искаш направо си го взимай. Да не, живарника го тори сега, нека да жив. Клипче ли снимаш или снимка? Чакай. Държи горе пръчката. Да, това го оставя. Да, това ги държа. Така, не, камерата държи. Така ти държа да може да се иде. Камбер върх... Ватър за тебе. Камбер върхара има не за първи път клип. Дигни това. Василия, този шеран, специално за теб съм го хванал. Подарък от мен и от Сашо Райчев. Аз го хванах, се завираме на Сашо Райчев. Заповядай. Благодаря. Да си жив и здрав. Благодаря. И пак да дойдеш в Раковски. Ще дойдем в София да го изидем при шопчите. Да го направим на хубава снимчица. Камбер върхара. Тип унгарски. Тип унгарски ли е? Служи го по-надолу малко. Ние не мога да бе. А кипче е много малко, бе. Де да знаем, че има такива голями шерани тук. Аз вземам само пръчката. Летвата, да имаш една летва. Не, аз имам такова да дадя. Местото се намира на река Струма. Ямбол. Посока Ямбол, да.